Здравей, България! По темата корупция се събират днес водещите политически сили, участниците в консултативния съвет по национална сигурност при президента. Предаването ни ще продължи до 10. Навлизане ще видим коментарите на лидерите, които отиват на среща с президента. Като стана дума за корупция, да, и големите скандали, свързани с това, какви ще са самолетите за бойната ни авиация, отприщиха въпроси, свързани с корупцията, включително намеци от парламентарната трибуна. Има ли грипенски пари вътре в кандидат-президентската кампания на Радев? 5 милиона не, потупване по рамото. Мотивация за избора на грипен. Вице-президента на СААП Красимира Стоянова е в студиото. При предишното си гостуване, може би не очаквахте, че дни по-късно ще се поставят такива остри въпроси, свързани с корупция към вас. Но да, имаше такива намеци от парламентарната трибуна. Добро утро. Добро утро на всички зрители. Да, имаше такива намеци от парламентарната трибуна. И аз съм тук, за да ги опровергая. Явно не съм била достатъчно ясна първия път, затова бих искала още веднъж да го кажа. Такова нещо няма. Какво? Нито тупане по рамото, нито други форми, които само се споменават бего. А имаше и твърдения, че в други държави, където има покупка на грипени, като например Чехия и Унгария, са възниквали корупционни скандали. Аз погледнах някой, има един източник, който разказва 2002 година за скандал в Чехия с избора на самолети Грипен и в Унгария. Корупционни практики, в които са вложени 12,6 милиона евро. Сред замесените лица са премиерите на Унгария Орбан и на Чехия Милош Земан. Припомнят се изказвания на чешкия сенатор Михаел Зантовски от Гражданския съюз, който твърди, че през 2002 година са му предлагани 10 милиона крони, за да гласува партията му в полза на Грипен. Вие сте запознати с тези публикации, не мога да ги чета абсолютно всички, но твърди се, че са предлагани пари на политици в Чехия и Унгария, за да направят този избор. 2002 година е единия скандал. И това, привнесено на тези приказки от нашия парламент, как го коментирате? Първо искам да кажа, че имало е запитвания, имало е медиен интерес към тези сделки. Винаги, когато се говори за много милиарди, има сериозен медиен интерес, има различни заявления в пресата. На всичко това се прави проверка. Първо, вие цитирате статия от 2002 година. Аз искам да ви кажа, че в Чехия процеса мина през две фази. Първо, се е смятало, че ще се закупат машините от компанията директно. След това се преминава на договор правителство-правителство. Сделката, която е сключена 2004 година, е между шведското правителство и българското и чешкото правителство. Аз познавам официални лица и в Чехия, и в Унгария, тъй като са в региона, в който аз работя. Мога да ви кажа, че и двата договори се дават за пример. Двата договора, междуправителствени договора между шведското и чешкото, между шведското и унгарското, дават за пример за прозрачност и за пример за наистина договор, който е доставил само ползи за обществото, нали, предимно за, разбира се, за военно-въздушните сили на съответните държави. Първо искам да уточня нещо. Защо се търси правителство? Точно по тази причина. За да се избегнат всички тези спекулации за корупционни практики или други проблеми. Това, че е правителство, според вас е по-голяма гаранция, отколкото между компании за липса на корупция ли? Това е аргумента, с който държавите търсят тази форма на договаряне при големи проекти. Това е причината. Затова и българското правителство за нас би било много по-лесно. Ако между правителства, това опровергава ли възможността за корупция? Ами принципно. Аз мисля, че във всяка държава може да има някакъв интерес, може да има запитвания, може да има разследвания и те са в правото си да го правят. Свободата на медиите навсякъде се цени особено много. Но, в крайна сметка, ние от тук, от опозицията си на България, трудно можем да допуснем обвинения в корупционни практики между шведското правителство и чешкото правителство или между шведското правителство и унгарското правителство. Аз мисля, че ние не би трябвало да си позволяваме такова нещо. Кои ние имате предвид? Тези, които... Защото беше поставено пак от българска страна. От народен представител. Добре. Нещо, което заяви посланика на Съединените щати. Приемате ли го като натиск или това е нормален според вас лобизъм?
Знам, че предстои, казва той, да вземете тежко и трудно решение за модернизация на военновъздушните сили. Разходите са много големи, но когато избирате, гледайте не само това перо, но и способностите на самолетите и оперативната им съвместимост с НАТО. В друго изказване, по-скорошно, пак казва, трябва да е съвместимо с това, оборудването има предвид самолетите, което използват Съединените щати и останалите членове на НАТО, включително и другите страни в региона. Да. И той има предвид не вашите самолети, а другите. Мислите ли? Да. Значи аз не искам да тълкувам... Защото е посланник на Съединените щати. Аз не искам да тълкувам на думите на посланника, защото той достатъчно коректно се е изразил, че изборът трябва да бъде внимателен. Аз лично смятам, и както и експертите от независимата комисия... И... Останалите страни в региона, казва. В Румъния кой знаем какви са. Чакайте, сега ще ви кажа точно. В региона, казва, да. Да. Не желая наистина да коментирам думи на посланник. Това нямам право да го правя, но мога да ви кажа само едно. Добре, един човек каза, трябва да е съвместимо с НАТО и с другите страни в региона. Какво точно има предвид този човек? Точно това искам да ви кажа. Един внимателен избор за България би бил изборът на Грипен. Не само защото отговаря на националните интереси и на националната сигурност на България, а защото би допринесъл за предоставяне на способности в рамките на Алианса. Самолетът е абсолютно оперативно съвместим. И миналия път го казвам и сега го повтарям. И Чехия и Унгария са изключително коректни партньори в НАТО, пълноправни членове, които предоставят сигурност, а не са само ползватели на сигурност в рамките на Алианса. И не смятам, че може да намерите нещо, което да опровергае това. Съвместими са в този смисъл. Абсолютно съвместими са. В крайна сметка, след този доклад на комисията, вие какво разбирате? Че започва наново състезанието и процедурата от една страна и от друга всичките упреци за промяна на правилата по време на играта. Упреците, че много се е бързало от служебното правителство във ваша полза. Как ги коментирате? Мисля, че миналия път ви казах, че аз лично работя от 2004 година по този проект. Ако смятате, че това е много кратко време за изборна платформа, аз мисля, че не е. Имаше инвестиционен проект. Правителството, в това число и временното, е действало в рамките на разписания от инвестиционния проект времеви план. Другото, което... Бързане няма според вас служебното правителство. Няма, накрая, на финала има дати, които са спазени. Даже с малко забавяне. А целият процес като цяло е с огромно забавяне. И на финала какво следва? Вие какво разбрахте? Аз лично... Че наново ще се започва. Точно това е, че аз очаквам официалното становище от Министерството на отбраната да ни кажат откъде, какво значи от начало да се започва. Ние ще оцениме какво те разбират започване от начало. Ще ревизираме и ще погледнем как да участваме от тук нататък. Ако всичко се провали, просто ремонтираме руските самолети, според вас има ли противоречие в това, първоначалното намерение и финала? Дали България иска да продължи да използва руска техника, това е нещо, което българското правителство трябва да реши и да вземе. Със сигурност техниката, която в момента ползваме, е доста остаряла и не е съвместима с стандартите на НАТО. Благодаря ви, вице-президента на САП Красимира Стоянова. Здравей, България! Предаването, което сега продължава с Георги Георгиев и рубриката На твоя страна.